На 70-та годишнина от създаването на Горянската чета с участници от Казанлък и Сливен, народните представители от ГЕРБ, Спас Гърневски и Лиляна Друмева, почетоха паметта на героите, жестоко избити заради борбата си да защитят България от комунистическия терор. В тяхна чест в Казанлък представители на Съюза на репресираните памет поднесоха цветя пред паметната плоча на лидера на БЗНС и Обединената демократична опозиция Никола Петков. Добре, че стана към днешно време ясно какво е Горянското движение, което е крито толкова дълги години и нарежда България на първо място от източните страни, която е застанала на първия ден срещу болшевишката, ако я наречем образно, пепелянка дошла на Балканите. До дълго време се криеше факта, че още веднага след 9 септември, в началото на 45-та година, март месец, излизат първите горянски чети. И те са били в Казанлъшко, Сливенско, долу в Благоевградско, в Сандански, Петрич, Враца и на много други места в България. Трябваше Росен Плевнелиев като президент на България много, на много висок глас да оповести този факт и да награди с почетен знак за гражданска заслуга посмъртно много от горяните, които са загинали за демокрация в България. Внучката на прочутия командир на горяните анархисти от Казанлъшко Христо Несторов, Деница Танева, участва във възпоменанието и сподели разкази, които е чувала за дядо си. Цяла зима прекарва в Балкана, но бива предаден. 10 000 войника са изпратили за унищожението на трима души. Нямаме гроб, нямаме история. Спас Гърневски връчи на Деница Танева книга и грамота в знак на признателност към подвига на нейния дядо, горянинът Христо Несторов.